да се изправи. Алилуя, слава да бъде името ти, Господи, благодарим и ти за днешния ден, благодарим и ти за тази възможност да събираме Твоето име. Господи, молим и ти прости ни, когато се грешихме до този момент, помилвай ни. Молим и ти, Господи, чуй молитвите ни, ето тук има нужди, които братите и сестрите ще поставят за свои близки, за братя, за сестри, за съпруги, за съпрузи, за деца, за внуци. Бъди милостив, Господи, отговаряй на Твоя народ, на нуждите. Ти си ни обещал, ако търсим Твоето царство, Божието царство и Божията правда, всичко останало ще ни се прибави. Помогни ни в нашия живот да търсиме Твоето царство навсякъде, да търсим Твоята правда винаги и вярваме, че Ти действаш и всичко, което става в нашия живот е за наше добро. Господи, моля Те за тези души. Молим Те за този човек, който е в болницата и е на края на живота си според лекарите, но не и според Теб, защото Ти възкресяваш мъртви, както Твоя Отец възкресява, така и Ти, когато искаш. И затова Те молим да го възкресиш и да го върнеш от смърт в живот. Молим Те за сестра Валентина в Дупница. Изцерия, брат Станко счита, че тя крие нещо, болна е, но крие от него. Ние Те молим, Господи, да я изцериш. Молим Те за сестра Мария. Нормализирай кръвното, помилвай я, укрепи я и цари я. Господи, смили се за Твоите люди, за Николай, на Марта, който има неко нападение в момента, мамри това нечестивец, който ги измъчва. Милост, Господи, за Майя, развържи, освободи от примките на лукавия. Молим Ти за Йонка, молим Ти за всички други, които са атакувани от лукавия. Млади и стари, които са атакувани от нечестивия, и Те молим, Господи, понеже Си всемогъщ и Си победител, и Ти е дадена всяка власт на небето и земята. Всички планове на Сатана за Твоите чуда, за вярващите да се сринат, в името на Исус да бъдат съсипани, да се явят Божиите дела в нашия живот, в нашите домове. Господи, спаси домовете на вярващите, опази ги. Молим Те сега, благослови ни и подари ни Твоята благодат и Твоя мир да пълни сърцата ни. Също Те молим за тия, които са безработни, за Елия, за Ели, за Красимир и за други, които търсят подходяща работа, отвори врати пред тях. Молим Те за Недялко и целия му дом и род. Благослови и помилвай ги, молим Те за Страваня и нейния дом и нейните дъщери. Господи, милост, Исусе, за брат Христо, опази градината му и всичките му проблеми. Молим Те за брат Георги и Теменушка. И особено Те молим и за Петя, докосни окото и докосни крака й. Господи, ние Те познаваме като съвършен изцерител. Изцери това момиче и прослави се в живота му. Милост за дома на сестра Мария, милост за дома на Таня. Господи, благослови ни, молим Те за сестра Поли и нейните проблеми, за сестра Мара, за сестра Станка и нейния дом. Господи, благослови Димчо и освободи го от гнева и от други неща, които му пречат. Молим Те за брат Данчо, Господи, здраве за брат Стайко и неговия проблем с неговия племенник и с наследството му. Защити го, Господи, защити наследството от баща му. Сега благослови ни с нас и в нас. Бъди души святи и ръководи това събрание в името на Господ Исус Христос. Амин. Така, може да седнете. За Николай на Марта се каза един път, че покаяние, покаяние,
Ами, покаяние, да, така е. Майчина молба, Господи, моля те, освети делата на лукавия за моето момче Венелин. С уважение към братята и сестрите в Господа, нашия Спасител. Амин. Майчина молба. Ако обичате, брати и сестри, помолете се за моят брат, че, за моето братче, което е на смъртно легло в Пирогов. Така казва доктора. Но аз моля нашия Бог да каже каквото ще е сестра ваша, ваша сестра, да, е това. Венелин. Господа смири над Венелин. Така, ще пеме ли още? Вие пяхте. Земя небесна. 40 номер. Кой номер? 40. Номер 40. Глава от Деяния на светите апостоли. След 5 дена слезе първосвещеник Анания със стареите и с някой си ритор Тертил, които явиха на управителя обвинението си против Павла. А като повика Павла, Тертил почна да го обвинява и казваш. Винаги навсякъде с голяма благодарност признаваме, че пред Тебе, достопочтенни Феликсе, у нас има пълен мир и чрез Твоите грижи от този народ добри сполуки. Но за да Те не отекчава много, моля Те и слушай с Твоята снисходителност
нашата кратка реч, понеже намерихме, че този човек е зараза и че потиква бунтове между всички юдеи по Вселената и че е водач на Назорейската ерес, който дори и храма се опита да осквърни. Ние го хванахме и щяхме да го съдим по нашия закон, но хилядникът Лисий дойде и с голяма сила го изтръгна от ръцете ни и при тебе проводи. Като заповяда и нам, неговите обвинители, да дойдем при тебе. Ти ще можеш сам да разпиташ и от него да узнаеш за всичко това, в какво го ни обвиняваме. Юдеите потвърдиха, като казваха, че това е тъй. Управителят каза на Павел, даде на Павла знак да говори и той отговори. Понеже зная, че от много години се съдя на този народ, то с по-радо сърце ще говоря за моя защита. Ти можеш да узнаеш, че няма повече от 20 дена, откакто бях възлязал в Йерусалим на поклонение. И нито в храма, нито в синагогите, нито в града не са ме намерили да се препирам с някого или да правя размирици у народа. И те не могат доказа това, за което ме сега обвиняват. Но признавам ти се в това, че според учението, което те наричат ерес, аз тъй служа на Бога на отците си, че вярвам на всичко, що е писано в закона и пророк. И се надявам на Бога, че ще има възкресение на мъртви, на праведни и на неправедни, което и те сами очаква. Затова и сам залягам да имам винаги непорочна съвест пред Бога и пред човеците. След много години дойдох да донеса на моя народ милостиня и принос. При това, като се бях очистил, намериха ме в храма сам, без навалица и без шум. Някои сирийски юдеи, които трябваше да се представят пред тебе и да ме обвинят, ако бяха имали нещо против мене. Или тия сами да кажат дали са намерили някоя неправда в мене, когато се бях явил пред Синедриона. Освен тия само думи, които застанал между тях, изговорих високо. Заради възкресение от мъртви ме съдите вие днес. Като чу това, Феликс отложи делото, понеже знаеше доста добре за това учение и каза, ще разгледам делото ти, кога дойде хилядник Лиси. И заповяда на стотника да пази Павла, но да го държи по-слабо и да не възпира никого от неговите близки да му служат или да идват при него. След няколко дни дойде Феликс с жена си Друзила, която беше юдейка, да повика Павла и слуша от него за вярата в Христа Исуса. А когато Павел говореше за правда, за въздържание и за бъдещия съд, Феликс се оплаши и отговори, сега си иди. И като намеря време, ще те повикам. При това се надяваше, че Павел ще му даде пари, за да го пусне. Затова го викаше често и се разговаряше с него. Но като изминаха 2 години, Феликс замести порции и пет. И понеже искаше до година юдеите, Феликс остави Павла окови. Амин. Така, ние продължаваме да разглеждаме Деяния на апостолите и пътешествията и проповедите на апостол Павел. И така, Павел беше изправен пред Феликс и срещу него се яви един обвинител Тертил. Оратор. Един
който започна оратор Тертил, започна да го обвинява и казваше, че той е заразил Вселената с тая ерес. И навеждаше разни обвинения, които естествено не беха вярни. Това са юдеи, които не трябва да лъже свидетелстват. Те знаят закона, че Бог мрази ония, които осъждат невинни и които обвиняват невинни, и мрази ония, които оправдават виновни. И въпреки това не се съобразяваха с закона. И ние знаем, апостол Павел казва, и тия, които ви карат да се обрязвате там на езичниците и ви карат да пазят закон, да пазите закона, самите те не го пазят. Те говорят да се пази, но не го пазят. Ето не го спазват. Лъжат, че апостол Павел е осквернил храма, а той беше в храма сам. Те са го видели с някои братя, които не са били юдеи, но са го видели в града, не в храма. И така обвиненията са фалшиви. Така става и когато обвиняват християните. Измислят им и натрапват какви ли не фалшиви обвинения. Сърди се, не сърди се, майор Николов, често го споменавам, като ме разпитваше, ми каза, ще те вкарам в затвора. Защо? За кого ще ме обвиниш? Ами три години за шпионаж. Какъв шпионаж? Вика, ти си шпиони на англо-американците. Ама аз викам, не познавам нито един англичанин, нито един американец. Така пак Бог е допуснал, че да не познавам нито един американец. О, знаеш ли колко лесно ще те запознаем с някой американец? Значи ще нагласат, работа ми запознават. Ето го, същите човеци, същите съди, същите управници, когато става въпрос за Христос, когато става въпрос и за християните. Ще намерят кола и да те обвинят. Но когато Бог каже, няма да стане, защото Той си има грижата да ни пази и да ни защищава. Така и с апостол ние миналия път четахме, че Бог му каза, яви се нощно време Исус на апостол Павел и му каза, дерзай Павле, нищо няма да ти сторят, както си свидетелствал за мене в Йерусалим, така ще свидетелстваш и в Рим. И той беше спокоен, Господ си имаше грижата как да го защити. И така, всичко това ние го знаеме, което той говори Тертил, когато дадоха думата на Павел да се защити, и той ето защищава се. Така и ние, когато ни обвиняват, ако ни изправят пред съдилища, трябва да се защищаваме, да не мислим какво ще говориме, защото в същия ден Святия Дух ще ни каже какво да говорим. Такава е заповедта, която Бог е дал на християните. А когато ви изведат пред царе и управници или пред съди, не мислете какво ще говорите, защото в същия ден Святия Дух ще ви каже какво да кажете. И аз съм го изживял това нещо. Това съм го изживял и съм се чудил на това, което съм отговорил. Нали? Казвал съм и много пъти. Не съм го планирал, а и не бих го казал по друг случай, нали, на един антихрист да питам, ти обичаш ли Исус Христос? Не само, обаче Святия Дух ме накара да го попитам, обичаш ли го? Той мрази го, мрази вашия Христос. Това доказва неговото съществуване. Как? Как можеш да мразиш нещо, дето го няма? Това доказва неговото съществуване. Имаш ли нещо против народната власт? Никога не бих посмел да кажа от страх, че имам нещо против народната власт, защото знам, че ще ме пратят бели. Ама тук устата ми изговорих, имам. И те скочиха срещу мен. Обаче Господ като те пази, всичко се разпръсква. Така и с апостола. Какво трябва ние да говориме? Ето, разбрахме ли се? Да се разберем, т.е. за какво трябва да говориме пред невярващите?
за бъдещия съд, за въздържане, за правда и за бъдещия съд. За истина, за правда, за въздържане, за съд. Това ги докосва. Ние обаче какво казваме на неверни? Исус много ви обича, не се притеснявайте. Той много ви обича. Той ви обича, ако повярвате, но ако не повярвате, ще горите в ад. Това е истината. Той обича невярващите хора. Бог обича всички човеци. Бог даде своя единороден син. Да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Това трябва да го кажем. Това е истината. Това е самата истина. Но ако не повярва некой, ще бъде осъден. Ние трябва да говорим двете неща. Не само любовта, не само това, което ни харесва на ухото, а и това, което ни изобличава. Затова трябва да благодарим, че Бог ни изобличава за съд, за правда и за съд. И ще има съд. Защото в същото Евангелие казва, който вярва в Сина, има живот вечен. Който не вярва, Божия гняв остава върху него. Това не се цитира по, не се цитира по църквите, а се цитира само половината стих. Който вярва в Исуса Христа, има вечен живот. Повярвай, се спасиш. Не бой се. А другата половинка на стена, на стиха, а който не вярва, Божия гняв е върху него. Това не се цитира. Аз не съм 50 години, не съм чул по авоните да се каже този стих целият. Също той 38 стих от посланието към евреите. 10 глава, 38 стих. А праведният чрез вярата си ще бъде жив. Хиляди пъти съм го чул този стих. А праведният чрез вярата си ще бъде. А праведният чрез вярата си ще бъде жив. А праведният, когато Мартин Лютер се изкачвал по стъпалата да е при папата, чул глас, а праведният чрез вярата си ще бъде жив. И това се повтара, повтара и всички вярваме, че праведният чрез вярата си ще бъде жив. Но по-надолу пише, същия стих, но ако се отклони, душата ми няма да благоволи към него. Първо, праведният, нечестивия, нечестивия не пише чрез вярата ще бъде жив, а праведният чрез вярата ще бъде. Но ако се отклони, душата ми няма да благоволи към него. И ние не сме от тия, които се отклоняваме, а вярваме за спасение. А от ние, които се отклоняват, отклоняват се за погибел. Това е цялата истина. Не може половината Евангелие да предлагаме на хората. Само половината Евангелие. Не бойте се, не се притеснявайте, не бойте се, Бог ви обича, не бойте се, не бойте се. А като се отклониме, да се боиме ли? И като се отклониме, и като ни сполети нещо, след това казваме, Господи, какво стана? Нещо сбъркахме тук. Има някаква грешка. Нещо или словото ти не е верно. Словото му е абсолютно верно. Абсолютно верно. Пълната истина е в словото. Само че, или криво го тълкуваме, или както казва народа, Господи, криво ли се молих, или криво ме разбра. И криво да се молиш, Бог пак ще те разбере. Той пак те разбира. Той казва само едно неизговоримо стенание да кажеш о! И той знае за какво става дума. Бог знае за какво викаш о! За какво викаш о! И затова, когато става дума и ни изправят да свидетелстваме, е това трябва да говорим. Ще се изправите всички, и ние, и вие, драги, скъпи атеисти и антихристи, пред един голям бял престол. И там ще стане праведният съдя, който е абсолютно праведен и не се влияе от нито адвокати, от никой не се влияе, ни от прокурори, ни от нищо. Той праведно съди. Той праведно съди и ония, които са приели Божия син,
И са повярвали и са правили усилия да изпълняват Неговите заповеди, ще бъдат помилвани, не оправдани, помилвани, защото няма праведен ни един. И ако бъдем оправдани, ще бъдем оправдани заради Сина Му, Господ Исус Христос. Оние, които са Го отхвърлили, просто няма да бъдат помилвани. И ние сега чуваме за някои сестри вече, една сестра, един брат, получават откровение. Ако не се покаеш, няма да те помилва. Ако не се промениш, няма да те помилва. Нали? Знаете, ние се молим за те. Един брат, една сестра, те не се познават, на огромно разстояние с един от друг. Господ Исус се явява на съня на тая сестра и казва, ако не се промениш, няма да загиваш, отиваш в ада и в съня си потъва в страшната война. Онзи там, от друга държава, ако не се промениш, няма да те помилвам, отиваш в ада. Отиваш в ада, ако не се промениш. А и ние веднага, Господи, не мога да се променя. Не мога, и ние говорихме в събота. Не можеме или не искаме? Не можеме или не искаме? Знам, че е много трудно. Трудно е на един наркоман да се промени и да спре с дрога. Обаче сме видяли, или като е тук седна, нали, наркоман на твърди наркотици. Молихме се един път, два пъти и той направи усилия. Сега е свещеник, православен свещеник. Може, може, но трябва с цялата си душа, с всичкия си разум и с всичките си сили да изтичаме при Господ и да кажеме: спаси ме Господи, Ти си Спасителя. А така, ако караме, ами, още е рано, както взете на моята сестра Вуйчо, 5 минути преди смъртта, аз ще се покая. Не можеш да си покаеш 5 минути. Защо? Защото покаяне значи промяна. Ти не можеш да се промениш. Сега се покай. Е, рано още. Рано още. Дано Господ му даде време да се покая. Той казва, че иска да се покая, ама да си живее така, как си знае, и 5 минути преди смъртта Господ ще му подари спасение. Добре, дай Боже да ти подари, ами ако не ти подари, ако каже не те познава, тогава какво става? И затова днес, ако чуеш гласа му, побързай да се покаеш, да се промениш, защото много хора имат грешна представа за покаяние. Много хора считат, че като ходят на църква се покаят. Нали, православните считат, че като ходи и пали свещи там, и запали свеща и той се е покая. Като излезе от църквата, запали запавка цигарата, отива в кръчмата и вика, аз съм се покая. Или почва да се кара, да се бие с хората и е покаял. Ама и евангелски християни има, които по същия начин. Отива в църквата, изпее няколко песни, прибира се дома и почва да се кара с комшиите, да се карат с сестра си, с брат си, с... Ето, вие чувате сега, аз знам сестра Марта, сигурно 30 години я познавам. И едно и също се дава за нея, покаяние. Тя вика, аз съм се покаяла. Аз съм се покаяла. А сега се дава покаяние. И аз говорям, че това е истина. Бог иска покаяние. Покаяние значи промяна, да не търси своето си. Да не търсиш това, което е мое. Каквото и ще да е. Каквото и ще да е. Вие вижте какво правят първите християни. Продават си имотите и донасят парите в краката на апостола. И казват, разпределите и как искат. А други пък, такъв е бил закона в Израел, в Йерусалим, специално малко преди войната, ако някой наклевети някой християнин, че той е християнин от назорейската ерес, него го изселват и клеветника получава апартамента или там къщата. И се заселва в къщата.
А апостола казва, с радост се оставиха да ви разграбат имота. С радост. А те като им взимат къщата, пеят и славят Бога. Представете ли днешните християни да почват да взимат апартаменти и къщи и ние да пеем и ние слава на Бога, че ми взимаха апартамент. Дали ще стане? Къде сме? Къде сме? За съжаление, аз познавам двама души, които вземаха такива апартаменти и измреха. Наклеветиха някакви хора около 9 септември, евреи, вземаха и апартаментите и те загинаха. И хората ви, бе, тоя добър човек, бе, как катастрофира, бе, как така стана? Ама аз знам. Аз знам как катастрофира. Аз знам, защото той беше изгонил и сина им на тия хора дошъл и казал, бе, да си взема само, вика, едно легло, имам такова. Единично легло е. Марш от тука! Марш! И не мина много време, катастрофира, автомобилна катастрофа и загина. Така се е случило и с тия, които са вземали имота на християните. 1 200 000 в Йерусалим загина. А Господ предупреди християните. Видите ли Йерусалим? Заобиколен с войска и окопи около него, бягайте в планините. А сега някои тълкователи казват, това ще бъде, вика, като дойде Антихриста. Ама то се изпълнило вече. То се изпълни. Те избягаха в планините и се спасиха. А Йерусалим беше съсипан и опустошен. И така, нека и ние, когато ни изправят или се изправим, ама нема кого се плаши вече. Той бил началник, ама днес Кадинчо ми вика, бе, ти благодари на Бога, че не ходиш на работа. Не знаеш какво е там. Ей, сега, преди малко, дойде една жена. Плака дома. Вика, не знаеш какво е във право. Ти не можеш да си представиш. Самото присъствие на началника ни е сатанист. Самото му присъствие изпълва хората с безобски мисли и такова нападение. И ние благодариме на Бога, че все пак Той ни пази и трябва да вярваме, че ще ни опази, че в крайна сметка, да, не, аз съм работил по това време, ама по това време също не беше лесно. Защото ако те наклевети партийния секретар, ако те наклевети шефа там на профсъюза или нещо, почва да те гонат и те правят на нищо. Не е било лесно и тогава, обаче Господ ни пазеше. Ако кажа, че не съм се страхувал, лъжа, страхувал съм се. Но когато са ми изправили, винаги Господ ми е давал и сила, давал ми спокойствие, мир. Даже съм се чудил откъде ми е идвал този мир. И така ние ще последваме примера на апостол Павел и ще кажем на нашите братя, сънародници, атисти, антихристи. Хора, идва времето на бъдещия съд. Въздържайте се от грабителство, от кражби. Пладнешки разбойници, упомнете се, защото идва видов ден, когато почина Людмила Живкова, аз сънувах сън, че на Раковска и Дондуко пред операта има една трибуна, там се събрали хора и на трибуната говори някакъв човек. А отдолу по Раковска, отдолу към Сливница, идва една манифестация и пеят песента «О майко моя, родино мила, защото и жално, тъй милно плачеш». И този оратор каза,
Вижте тая жена. И ние погледнахме една жена, облечена в черни дрехи. Тая вдовица, самотна вдовица, сама, пладнешки кръци и разбойници иземаха нивите, добитъка, инвентара и дадоха 20 лева пенсия. Но, той продължава, но иде видов ден. Пладнешки кръци и разбойници, иде видов ден. Божия гняв се разпалва, а разплатата наближава. Кой може да ги спре? Кой може да ги спре? Не може да се спре това. Защото ако някои, които ме слушат, са грабили и са ограбили сираци и вдовици и сега се чудят защо имат проблеми, да се свестят, да се опомнат, да се върнат. Ама те ли се връщат, а продължават да грабят. Продължават да грабят. И докъде ще стигнат техното грабителство? До ада. До ада. Ние ще стигнем до пета глава от Яков, след като мине Деяния на апостолите и започва посланието на апостол Яков и ще видим там. Плачете и ридайте, вие богати. Защото богатството ви изгни, среброто и златото ви ръждяса, дрехите ви молци изядоха, това ще стане. Това ще стане тия, които са богатели и са грабили от народа, за да забогатеят. Ама вие им завиждате. Не им завиждаме, а говориме да се опомнат, защото няма да може да се откупят на страшния съд и да кажат, айде, че дам 1 милиард тук, ама ако може да не влизам в ада. Нема да може, защото съдята е неподкупен. Златото е негово, милиардите са негови, парите са негови, всичко е негово. И сега е времето, когато можем нещо да направим. И затова той казва, Панталей казва, не мога да хода на Булина Ливада, защото Петър все говори против мене. Ама аз не говоря против него. Ама говориш против богатите и казва, че богатите са виновни. Ама не е верно това. Има хора богати, които не са виновни. То пише, там посланието към Тит ли беше. Богатите, какво може да бъдат богати? От наследство от родители. Може да са наследили богатство от родители. Но да не мислят високо за себе си, а да богатеят за Бога. Как ще богатеят за Бога? Ами имаш милиони, милиарди. Ами около тебе има хора, които не знаят какво. Едва свързват двата края. Кажете ми как да живеят сега, Дим ще ви кажа, при Веселин, онзи ден отиде. 120 лева моя пенсия. А кажете ми, този мъж сам живее с 120 лева. Какво ли си плати? Ток, парно, отопление, осветление, храна, облекло, какво? С 120 лева. И сега, че повиши ми пенсиите? И ги повишат. Колко? С 3 лева. Или с 5 лева. По швейцарското правило. Ама същата история с Петромир. Петромир, колко ти е пенсията? Повишиха ли ти пенсията? Да. Не ми беше 120, сега е 123. 123. Разбирате ли какво става? 123. Ето той ще кажа, весели. 120 ми е пенсията. Кажете ми как да живея. Наистина той е болен, ама той не е виновен, че е болен. Разболял се. А тая държава за тия хора, измъчени, е ги тия двете момичета там. Шизофрения. Едното момиче е, как се казва това, минало на телк и са го освидетелствали и му дават там някаква пенсия. Ама другото изобщо не му дават. А и той е болно от шизофрения. И майката па не може да се разправя с документи. Те вика, бе, такова е дома. И двете са болни от шизофрения. Ама не виждат ли тия
социални работници. Виждат ли или не виждат на тия хора? Да се вземе от богаташите, от Цветан Василев, там 1 милиард и да се даде на тия хора, на сиромасите. Да, ама не. Ма на него се му служи и икона там в Свети, какво беше? Това манастира Козма и Дамян. Служили са му на... Той е ктитор, нали? Там и са му служили икона. Да, ама пред Бога тия работи не минават. И така, брати и сестри, ето вижте сега, и ние викаме, аве, моите съседки на село, викам, кво стана, бе? Кво стана там? Ходи ли на лекар? Хода ви са. И викам, бе, мен нема ли да ме приемете? И тя излиза, вика, една лекарка, вика, ма как да те приемеме, вика, като ми идеш с празни ръце, бе? Как да те приема, като ми идеш с празни ръце? И сега и тук четеме също. Порти и Фес. Феликс чака от апостол Павел да му даде пари, за да го пусне. Ама он не дава пари, защото нема. Апостол Павел откъде му даде пари да го пусне. И като видя, че нема да стане да го пусне, окова го остави го в окови и го предаде на Порти и Фес. И така апостол Павел остава в окови и казва, бит с камъни, бит с тояги, в окови, от лъже брати, лъже Христи и така нататък. И така, ако се случва и около нас, не се вълнувайте, не се притеснявайте. Така е било с християните, първите, така ще бъде и с нас. И от лъже Христи, от лъже приятели, от всякакви, не се притеснявайте. Това е една от най-маленките глави. Това е което апостол Павел се защити и започна да говори за съд, за правда и за съдба и за страшния съд. Обаче тая дума страшния съд в евангелските църкви не се употребява, защото там казват не. Няма ние евангелистите, няма да бъдем съдени, ще бъдат съдени другите. Ние направо директно заминаваме за рая. Запътили сме се за рая и там отиваме и няма да бъдем съдени. Да, така е. Ако не грешим, обаче ако грешим, греховете ще ни дърпнат надолу. Ако не грешим, защото има обещание, аз го вярвам това обещание. Който вярва в мене и в онзи, който ме е пратил, на съд не дохожда, но е преминал от смърт в живот. Какво е станало? Помилван. Помилван. Грешник, но помилван. Никой не може да каже, че е праведен. Журналистите питаха покойния патриарх Максим. Вие имате ли грехове? Грешили сте? Кой може да каже, че не е сгрешил? Аз мога ли да кажа, че не съм сгрешил? Кой е това, дето ще каже, аз не съм сгрешил? Какъв има ли? И той ще е лъжец. Той ще лъжи. И затова, нека когато се наложи да говорим с атеисти, да се подсещаме един други, да им говорим, че има съд. Защото всяка човешка душа, всяка човешка душа знае, вътре в себе си знае, че има Бог. Но заради, поради обкръжението, поради възпитанието, поради знанията, които е натрупал марксистски, комунистически, масонски и други, той счита, че е много хитър и той ще надхитри другите. Ама вътре в себе си усеща, че нещо става, когато му каже, Господ ще те изправи на съд. Помни, идва време на съд, затова сега се покай, да те помилва. И той това иска. Ние го казваме тук, обаче ако го казвам механично, нали, аз съм го казвал много пъти, да следваме примера на православните. Господи помилуй, Господи помилуй. Ама това Господи помилуй, ако не го мине тук през сърцето и то нема сил. То нема никаква сила.
Господи, помилвай, помилвай ме, грешен съм, Господи, грешен съм. И като не сме се покаяли, ето, ще се молиме за Марта и Николай, но какво да правим, като постоянно се казва? Да се покаят. Да се покаят. Защо не са се покаяли? Защото не са простили на близките и на роднините. А иска на всеки човек да простим. На всеки. Каквото ни е ограбил, каквото е вземал от нас, да му простим. Който и да е. И ние сега ще се молиме. Има тук още нужди. Ето ги нуждите. Петре. Да, кажи, брат. Преди за послово. Да се молим, да. Понеже ти много пъти го отпълът евреи, 10 глава, че праведен, че вярващ ще бъде жив. А в същото време не е праведен ни един. И тази дума там, прави, че вярващ ще бъде жив, може да погледнеш там в еврейския, в гръцкия текст, всъщност. Дали е праведен или нещо друго? Ама праведен е, бе, брат. Не може да е друго. Е, добре тогава ние като сме грешни, как се виждаш? Еми, чрез Исус Христос станахме праведни. А, това искаме. Чрез вярата ни в Исус ставаме праведни. Чрез вярата. И тогава Той ни помилва и ни оправдава. Неговата праведност. Неговата праведност. Как Твоята праведност? Обаче, след като ни е помилвал, и ние затънеме в калта и викаме, аз съм помилван и вършиме безобразие, и крадеме, и лъжеме, и предаваме хората и викаме, аз съм праведен. Каков си праведен? И миле път ти говори така, за тия кози. Кои? Миле път, за козите, да. За козите, които са, едните са номинални, а другите са псевдохристияни. Псевдохристияни. Библията има, пише така, лъжи християни и пъски християни. Сега, тия псевдо по лъжи християните ли са, а пък номиналните пъски ли са? Лъжи християните не са християни изобщо. Те са фалшиви. Те са вмъкнали в църквата само кой за облага, кой за пратени като доносници или нещо друго. Те не са християни. А псевдо християните лъжат себе си. Те се мамят, нали, като казват, аз съм християнин, нали, аз хода на църква, аз пея тия песни и в същото време вършат гнусни грехове. В същото време вършат прелюбодейства, блудства, морално разкапане. Е, какви християни са? А кои са плътските? Плътските са галатяните, а делата на плътта са. И когато той е християнин си ходи редовно на църква и тия дела на плътта са в него, той е плътски християнин. А той си ходи на църква, независимо дали е православна, там ще пали свещи, нали? И ще пали свещи и след това ще се покае, ще излезе вънки и се похвали, че ходи с 2-3 жени едно време. И той пали свещи там. Той е плътски християнин. Той може да е тук, да пее песни, и да сменява мъжете ли, да сменява жените, и той си мисли, че е християнин. И той се препира и вика, какво бе, какво искаш от мене? И сега, не ги осъждайте, нали, срещу мене. Ти не имаш право да съдиш. Той, дето отишъл там да запали една свещичка, той има вяра в... Нали, ето, Бойко Борисов, майка му е казала, като има проблем да отиде в църква, да запали една свещ, идва като гори свеща, да каже проблема на Бога и готово. И готово. Нали? Той е християнин. Обаче, не казвам, аз няма да съда нашия министър-председател Бойко Борисов, но го казвам като пример. Много такива хора слушат майките и бащите си, падат по една свещичка, когато имат проблем. Ама когато не имат проблем, не влизат в църква. Защо? Защото ще чуят за съд, за съдба и може да се малко да си стреснат. И така, плътски християни и кои бяха другите? Лъжа християни. И лъжа християни, а пък ти... Ами лъжа християни са такива, които мамят хората. Сега малко ли народ изгърмя с тия модерни църкви, където излезах? Знаете колко народ изгърмя от младежите? Вземаха им парите,
духнаха по Америка, обраха им парите, викат ме в районното управление на МВР там в Младост. Абе ти какво имаш против, вика, тоя, как се казваше на Бог? Да имат Мерцедес, Георги Бакалов. Не, не, другия там. Пламен Солов. Пламен Солов и Георги Бакалов. Какво имаш против тях? Викам, нямам нищо против. Ама да, ама тук ми дойдоха и те се оплакват, че ти си против тях. Не съм бе, не съм бе. Нямам нищо против тях. И не мога да се сета защо ме викат. Ама нещо си говорил там на хората да не дават десятък ли, какво беше. Сетих се, викам. Дойдоха едни техни хора при мен и ме питат. Брат Петре, Пламен Солов каза, че ако ние сега на нова година дадеме по 500 долара за Божието дело, до година на 1 януари ще имаме по един Мерцедес. И това вика, па много си завислив, бе, нека си имат Мерцедеси хората. Ама викам, нема да имат Мерцедеси, защото са им вземали само парите. Това е положението. Това е. Е, как ще те обичат такива хора? И нека той да ме обиди, да стане и да ме съди и да каже не е верно. Когато неговите хора идват, ме питат. По 500 долара даваш и нямаш проблеми. Но нова година имаш Мерцедес. И как ги раздават тия обещания? Какви са тия християни? Какви са тия, дето обраха парите и избегаха в Америка? Има един пастир от старите пастири, дето на времето в процеса, нали, и те колко много страдали тогава. Е, страдали, ама са го панали на граница с един куфар, пълен с пари. Къде е тръгнал с тия пари? Къде е тръгнал? Куфар, пълен с пари, на граница. Брата пастир. Еми той за Божието дело. Това са фалшиви, лъжливи християни. Те не са били никога християни, никога не са вярвали. Те се правят на християни. Те могат да са завършили семинари, да са завършили духовна академия, но те не са се покаяли. Те не са се. Ето Димчо ще ти каже, свещеник. Свещеник, минаваме там, Мара Бунева улицата и един свещеник вика, елате тук, какво ще пиете? Ние не пиваме. Дай им по един швепс. Ама Димчо го познава и пита, ти свещеник ли си? Да. А магьосник ли си? Кой ти каза? Абе, кажи магьосник ли си? Магьосник съм. Ето, той е какъв е? Магьосник, свещеник в църква. И той си казва, че е магьосник. Той си признава. Една сестра ме вика там пред... Минавам аз пред Света неделя там на площада и тя вика, брат Петре, здравей, здрасти, ела да видиш нещо. Една вика сестра тука ми даде вика малко жито, вика, ама виж какво има в бурканчето, едно бурканче жито. И като погледнах отдоле, блести живак. Вика, разбираш ли, сега тя християнка ли е тази, дето я дала живака? Та християнка ли? Ма не е християнка, сатанистка, но е влезнала в църква. И такива има в църквата, и затова внимавайте. Сега искам друго да ви кажа, че преди малко се молихме за тая сестра. Внимавайте, защото когато повярват хората, те почват да летат. И аз съм бил същия ливник, а Исус ни предупреждава, не хвърляйте бисерите на свинете и на псетата, защото като се обърнат, ще ви разкъсат. Не ги хвърляйте, не хвърляйте бисер. Ние като повярваме, зарадваме се, искаме всички да повярват. Абе знаете ли какво пише Библията? Търчават преди шефове, преди... Абе знаете ли какво пише Библията? Те ме гледат така оплашени. Какво му стана на това? А тая жена пък, като е повярвала, нали, с името ми ще изгонна от бесове. И я хваща някакъв лъжлив дух и дава цял списък от хора, от които да гони бесове. И като почва да гони бесове, и те върху нея. И сега реве, пищи, от една седмица ми се обажда всеки ден, молите се, може ли да дойда, може ли, днес ка викам заповедай, да се молим и за тебе, усмихна се, лицето ѝ се промени, само въздишаше по телефон. Ох, ох,
Е, това е. Това е война, това е игра. Какво не е игра? Извинявам се, не е игра. Какво значи един новороден християнин? Новороден. Ами това е едно християнско бебе. Едно бебе, което се е родило днеска и то тръгва от тия на фронта да гони духове. Да гони духове. Затова внимавайте, внимавайте. Предупреждаваме и деца, и възрастни. Докараха едно момиче от... Къде беше там? Севлиево. Баба му го довела при нас на Първа евангелска, като се молехме. И това момиче събира децата, отидат там на една поляна, ученици, и казва, сега се молим на Исус, има ли некои да го боли нещо, и тя почва да полага ръце на болни, да изцелява болни, и я докараха парализирана в краката. Некъв демония, гърчилия. Ма кой ти каза да полагаш в себе, момиченце? Ми нали вие полагате тук? Ма ние полагаме, ама. То трябва да имаш власт, трябва да си областен. Господа ти е казал, да те е помазал, да ти е казал, полага ръце за изцеляване на Бог. Ето такива работи стават и хората се натоварват, а тя е започнала всички такива натоварени да гони духовете от тях. А викам, питали ги, те искат ли? Те не искат. Ама не може да гониш духове от хора, които не искат. Това може да стане само ако Бог те е пратил. Защото има такива обладани, които те не са на себе си. Нали? Може да гониш този дух от този човек, който не е на себе си, но Господа те прати. Иначе отиваш на чужда територия. На чужда територия, брат Димитър, чухте го един път, гонил е от някакъв там конгрешаните и му удари, вика, тука и ми кова гърдите и сърцето и не мога да се оправя. После се молихме, той дойде тук и се молихме за освобождаване и после викаше, абе олекна, ама после пак не му олекна. Това не е играчка, това е война. Война, казваме го тук, некои от светиите казват. Сатана има такава голяма сила и власт. Той е втория след Бога. Втория след Божия син. Е така с малкото си пръстче може да обърне земята и да я унищожи. Само с малкото си пръстче. И оттам идват проблемите на много хора. А това са такива християни, които са научили малко нещо и вече мислят, че всичко знаят. А какво казва апостол за тия, които казват, че всичко знаят? Те нищо не знаят. Всеки, който каже, че всичко знае, в действителност той нищо не знае. Той нищо не знае, затова казва, всичко знае. Ама аз съм я прочел Библията и колкото си я прочел. Колкото си прочел Библията. И така, казвам този случай да се молим и за тази женица Майя. Се казва за пълно развързване и освобождаване. Тя е майка и баба, дори млада жена, но млада се оженила, сигурно. Нейният мъж е лекар. Закъсала е, защото е дръзнала да гони духове от други човеки. А в същото време, нали, тя от незнание се е занимавала с йога, не знам какви там, рейки, не знам какви други учения. И тия учения ние предупреждаваме, но никой не ни слуша. Никой не ни слуша. Поне се рекламират по телевизия, рекламират се по болниците, там на, гледам на Ценка в нейната там болница, на вратата. Кабинет по рейки, кабинет по йога. И какво е това? Болниците това. Те разбират ли какво правят? Те знаят ли какво правят? Ма това е физкултура. Не е физкултура. До некъде е физкултура. И след това се навлиза, ето казвам и това, за да се пазите. Защото и аз съм се занимавал, и аз съм почнах, вземах йоги да правя разни, стоя на главата, не знам какво, резни упражнения, като разбрах, че това
е окултно, изфърлих всичко, всички такива йоги, на другите казвам, не се хващайте на тая въдица. Когато са минали един курс, нали, на тая физкултура, техният учител им казва, а сега си изберете гуру, учител. Кой, какъв гуру да се избереме? На който искате? Наполеон, Ленин, Хитлер, Александър Велики, Македонски или некой, който, некой велик човек си го изберете за учител. Сократ, Аристотел, Лев Толстой. И една от тях казала, а може ли аз да се избера за учител Исус Христос? И той казал, да, няма проблем. Може Исус Христос, може Мохамед, може Моисей, когото. И почват сега да се друсат и да призовават всеки и своя си гуру. И тя вика Исус, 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 и Исус се изведе от школата на Ептимо. И всички тия, които са си избрали Исус за учител, всичките са напуснали. Господ си ги извел. А они викат Хитлер, Сталин, Ленин, Наполеон, Мохамед, еди кой си. И викат там. И какво викат? И кой идва? Идва един дявол. Ами това е спиритичен сеанс. Това е следващата фаза на йогите. И той отива и ги пита, абе Снеже, какво стана, бе? Защо напуснахте? Вие ви бяхте най-добрите ученички. А те му казали, Евтимо, защото повярвахме в Исус Христос и намерихме душевен мир. Телесно здраве и церене и душевен мир. Ние толкова години правихме упражнения и си се вехме бол. А той отговорил, а душевен мир, това е много голяма работа. Аз толкова години правя тия упражнения и все не мога да намеря мир и само се карам и сега се развеждам с жената ми. Не мога да намеря мир, ама няма да и намериш. Та те в упражненията там не е мира, мира е в името на Исус. И ние да благодариме на Бог за този мир, който ни дава, да му благодарим. Добре, брат Христо, имаш ли въпрос? Другия път. А? Другия път. Другия път. Така че псевдохристияни, да не сме и ние от тия псевдо и да се излъжеме и да викаме, чакай Господи, тук нещо има грешка. Има грешка. Има грешка, но аз ви казвам, защото виждам какво става с тия хора, които се отстраняват от вярата. Пропадат катастрофално. И благодариме на Бога, че път той им се открива и им казва, няма да те помилвам, ще гориш в ада, за да може да се опомнат и да се свистат, защото си играят с огън. И повтараме, и повтараме, и говориме, християнин трябва да ходи на църква. Християнин, който не ходи на църква, не е християнин. Ама аз дома ще си чета Библията, аз дома ще си разсъждавам. Не можеш, изстудяваш се, ще се изстудиш. Огън с една главня не става, с едно дърво огън не става, ще изгасне непременно. И това и аз съм го правил, той опит, ще седа дома, ще се моля, ще седа на село, ще поста, ще се моля и студявам. А когато сме заедно, когато съберем двама или трима и си говорим за Бога, и пееме песни, и пееме една, две, три, пет, пет, съживяваме, почваме да дишам. Защо? Защото тия песни прославят Бога. И не само прославят, в тях има мъдрост, в тях има молитви. И тия молитви стигат до Бога. И Той ни докосва, и Той ни благославя. Затова не представайте да се събирате. Не казвам, тук само истината на Божия народ. Където искате, но не представайте и не се лъчете от християните. Защото веднага ще ви хванат други приятели, които са на друг дух и вие трябва да им, ще почнете да им подражавате и после края е страшен. Добре, други нужди, казвайте, ако има нужда. Да се молим за Мариан, брат. За? За Мариан, с племенника ми. Мариан, да. Голямо, голямо стеснение има. Бог да му разреши проблема. Има стеснение нещо на кръвоносен съд? Не, стеснение в живота.
живота му. А, в живота има притеснение. Кажи, Стайко. Ами за Васила, ако може да се моля, защото... Какво му е? Учите ли? Не, учите. Той е лекарката ги лекува и той със едното вече вижда. И тя му е казала, че все повече и повече ще му се подобрява зрението на това, което му е сложила лечката. Ще се моли, а Иван? Нещо го хвана кръст, краката го болят. Вчера беше цял ден така, днеска пак е така малко, като че ли поживно, обаче се лежи и тази неща не е. Има една хитрост. Малко като се развали времето и хората почват от времето, ето сега се развали времето, кръста ме боли, кръка ме боли, ръката ме боли. Ама ние нали се молиме Господ да ги изцери тия крака и ръце. Ето вижте тия, тоя човек тук от Троян. Болят го краката, вика, не можех да хода, нема болки, нема нищо. Докос, защо? Защото е повярвал. Защото е повярвал, че Господ ще го изцери и го изцерява. Затова не може без вяра, разберете, вие очаквате аз да ви изцеря. Не мога, аз не съм доктор. Нали, аз съм, ето казваше сестра Мара Димова, ние сме едни високо говорите. Високо говорите, не говориме високо. Говориме думите и ако човека приеме тия думи и ги повярва, тогава действа Святия Дух и те изцерява. Това става. Кажи, Страмар. Та внучка Симона за работа да се подава. Симона. Подава една три деса на работа. Нещо ти дигаш ръка. За светло не съм подава. Светло е болен нещо. Да се молиме Господ правилна диагноза, да не го замотаят докторите. Нещо. Може да кажеш? Кажи, кажи. Да са живи и здрави. Може да се отказвам да се помогна за моето семейство да са живи и здрави, господина. Може, разбира се. Аз също се притеснявам много за тях и скоро заминавам за чужбина и ще ми бъде много мъчно за тях просто. Искам просто да се помогна. А ти за тебе се молихме нещо, какво беше? Моля? За тебе нещо се молихме. Имаше проблем някакъв. Аз ли? Да. Или съм забравил, или се препознал. За тебе, за тебе. Аз имам проблем. Добре, добре. Добре. Стайко, кажи. И за Самуел, защото отишъл е, дошъл е тук в София, оттам да обрана и пак се върнал в това село, пак там да бъде, там да работи, така на тази, обаче... Ама не можем да се бъркаме къде да ходи той. Той има... Ама има свободна воля. Аз те разбирам сега. Моята племеница е отишла да работи в Южна Африка. Кво да се бъркам сега? Тя е нейна работа. Сега ти отишъл е да работи на село. Ами така му харесва да работи на село. Не можем. Той има свободна воля. Иначе ставаме чародей. Господи, Самуел да не работи на селото, да дойде във Варна или в София. Не може. Може да му каже, бе, ама. Кажи, брат Тодор. Да се помолим Господ да просветли душите на млади хора, които много четат, много учат, много пътуват, събират впечатление, обаче Божията мъдрост е встрани от тях. Чували са за Господ, имат представа и пак се лутат, и пак търсят себе си. Така казват родителите. Търсят ли дели себе си? А вярваш ли си? Как говоря? Знаят се с Господ Исус Христос, но колко се вярваш ти, как да кажеш? Нищо, нека ходят сега. Една пословица казва: мъж, който много ходи и пътува, носи мъдрост и слава. Ама дали е така, не знам сега. Има някаква такава пословица. Като ходи, ще научи много работи, ще види много неща, ако има очи. Ще види, че има много вярващи хора по другите държави, че нещата там върват, защото си гледат работа, всеки си гледа работа. И като поработат, мой колега отиде в... там някаква фирма беше в Холандия. Малко на
специализация, да поработи 5-6 месеца и като се върна, Марине, казвай какво става там. А ние работят, викаме, ние се правим на големи работари. Подпрел съм се така малко и идва, вика там, те си имат такива началници, нали, на цехи и казва, проблем ли имате? Не, нямам проблем. И шо не работиш? Ма не моля се подпра. Ще се подпираш, вика, като свърши работното време. Ще се подпираш, като свърши работното време. Чувате ли, българи? А ние се подпираме цел ден и панеме накрая да свършим някоя работа на бърза ръка. Ема, напреднали са тия датчани, не в Холандия, в Дания беше. Еми, напреднали са. Дания на първо место в Европа по стандарт на живот. Ма хората работят. И не е само това. Нали, слушах едно предаване за Дания. Бележките на децата и на студентите. Първата отгоре е вероучение и втората е датски език. А ако България се учи вероучение, ще бъде на последно место. И когато един работник отиде с дипломата и те го гледат на първата му вероучение, каква, дали има тройка или има двойка или три и половина. И си дават сметка за него като колко вярващи. И сега Дания е на първо место по жизнен стандарт в Европа. Обаче вярата е на първо место, па после са другите неща. И работата е бе. И Марин вика, там нема лабо. Вика, о, едва ми издържах 6 месеца. Едва. А той беше един от най-съвестните работи. Най-съвестен. Кажи. Аз един бележик на майка ми. Учебната 1934-35 година. На първо место пише вероучение на български. Е, било е. Ама знаеш кой е станал от 34-та до 39-та? България била на четвърто место по жизнен стандарт в Европа. В Европа, 39-та година. Защото вероучение било на първо место. Значи датчаните са получили от българи. Ама българите... Кажи сте работа. За Лена Светанка, сестра Светанка от Лозен. О, билата, жива ли е тя? Да, болница е в реанимация в момента. Няколко дена искам. Абе, ще си сети за нея, защото тази жена, която идва от Лозен също. Ти знаеш, тя малко... Знам, куцаше с бастуна, идваше. Много мила сестра беше. И сядаше на първия ред там, друг. Добре, да се молим. Аз имам нужда, Петре, утре е третото дело, дъщеря ми, дето е завела за... Разделянето за къщата. Да. Аз съм останала на Бога. На Бога, братце. Най-право му ще дарети. Амин. Как? Нали? На кой, амин. Колко, какво, що, неговата воля да бъде. Утре. Абе, Бог да бъде с тебе на делото, за съжаление, нали, апостол казва вярващи да не се съдат пред невярващите, ама тя като е завела не може. Не съм го аз завела. Да, да, да. Не те обвинявам, аз ти казвам по принцип. Оставаш в ръцете на Бога. Да, да, да. Господи, вразуми ги. И Господ най-правилно ще го направи. И съди, и адвокати. Ще се молиме, това е важен проблем. Да, да. Най-важното е да не се намразите, да не се кълнете, да не се... Аз знам, че ти няма да кълнеш детето си, нали, ама... Но иначе да си говориме. Си говориме с... Тя не иска да говори. Когато е добре, говори с нас, когато не е... Е, добре, тия там съди и не виждат ли, че тя не е добре, тът... не са наясно. То до сега не сме ходили на нито едно дело. То е във основа на документите те правят. Добре. Добре. Други нужди. Тия деца, дето пътуват, дето ходят. Ами, брат Тодоре, какво да ги правим? Щом пътуват и ходят, бащите им дават парите да пътуват. Как ще ходят те по Европа и насам на там, ако нямат пари? Работят, изкарват си. А, изкарват си и пътуват. Да. Има и такива.
Има и такива, много отдавна, преди 60 години сигурно беше, да, толкова, 60 години съм бил, на 20 години, отиваме в едно манастирче в Врачанско, там бехме командировка на Бели извор, на завода за цимент, тогава се строеше завода. И като влезнахме там, един от нашите работници отиде на клира и почна да пее. Лос Панчос му викаха. И се оказа, че той знае много работи. И като го поразпитахме, се оказа, че той е възрастен човек, като дете се е заровил във въглищата някакъв параход и е слезнал в Англия. Целият във въглищен прах, слезнал там, арестували го, закарали го в българската легация, посланникови. Кой си ти, бе? Българин! Какъв си, бе? Българин! Как ти името? Българин! Абе, виждам, мърлю, че си българин, виждам, защото на български говориш. Къде си тръгнал, бе? По света. И ме върнах обрат. Пак избегах, отиде по-голем станах, отидах, вика, във Франция. Там избегах във Франция. Арестуваха ме. Къде искаш, вече по-голям, къде искаш да работиш? Където има работа? В чуждестранния легион. Искаш ли да отидеш? Ти плащаме хубава заплата. Да, няма проблем, отивам. Накачиха ме, вика, на един кораб и ме стовариха в пустинята, вика, в Марокко там. И, ама чакай, бе, заплатите, кога ще дават заплати? А, заплати няма, до година заплати. Вика, едни железни такива кревати и всеки така крак на леглото е сложен в кутия с гази, я вика, защото има такива скорпиони да бегат от гъста. Мирише, смърди палатката, ужас, жега, ужас, няма къде да избегаш. А викам, и той ни дава къл. Каквото човек сам си направи, никой не може да му го направи. Къде ме забиха там, вика, верно, платиха ни после, но... Така че съм правил такива авантюри, да бегам, да гледам, да обикалям и сега с хората се видят, ако идат в Америка, ако иде в Германия, какво ще види в Германия? Сега не знам кой ми питаш там, Нора ли, иска да ходи в Швеция на Данчуна. Викам, знаеш какво ще видиш? Къщи, улици, човеци и неразбираема реч. Хората си говорят там нещо, което няма да го разбереш. Ама ще видиш езера, ще видиш къщи, ще видиш други автобуси, други обратно. Движение, ляво движение и така нататък. Така че тия младежи, сега аз им го казвам, дето съм ходил по чужбина, но лошото е на нашите българи, че те нищо няма да видят. Отиват там, ако търсят нещо да видят, да се запознаят с тая или оная държава. Хукват по магазините, от магазин на магазин и само зяпат. И нищо не купуват. Гледат, зяпат, зяпат. Дойдат катарясали в вечерно време, вика, какво си купихте? Нищо. И какво видехте? И много работа. Много работа. По магазините. Една моя братовчетка ми се похвали, че ходили в Норвегия. На екскурзия. От тук се дигат Норвегия, отиват фиорди, не знам какво. Българите се наха, вика, там в корабчето и играят карти. Абе, вижте тук красотата, бе. Абе, бегам от тази красота, какво да гледам. Играят карти цел ден и цяла нощ. Е, къде сте тръгнали, бе? Защо дойдохте в Норвегия, бе? Толкова пари пърлихте. Елате да ви, слезте долу, няма какво да слизаме. Ядат и спът. И после пак праскат карти. Ами това е. То зависи от човек. Добре, да се изправим. Господи, слава да бъде името Ти. Господи, аз си спомням, когато Те попитах
на един Великден, Възкресени. Тия хора, които са около църквите, какво представляват, защо стоят там? Невярващи са, вярват ли, не вярват ли? Те са като двама млади, които не знаят, че се обичат, но като се съберат, не им се раздяла. Не искат да се разделят. Така и ние, когато сме в Твоето присъствие, не можем да се разделиме и не ни се раздяла, защото си между нас. И затова те молиме, Господи, сега да чуеш и нуждите на тия Твои чеда. Моля те, Господи, за тази жена Майя. Освободи я от насилието. Освободи я, Господи, за да бъде радостна. Молиме те, Господи, за Камелия. Помогни да издържи изпита по български език и по математика в петък, за да може да влезне като седмокласничка. Молим те за Виолета, за изцерение на краката й. Тя е християнка. Господи, смили се за Виолета, докосни се до краката й. Ти се докосна до краката на този брат от Троян и той се радва и ни зарадва и нас с това, че болките от краката са изчезнали. Молим те за Лилия, за изцерение също на краката й. Има немощ и болки в краката. И тя е вярваща, докосни се до Лилия и Цария, Господи. Молим те за истинско, искрено покаяние на домовете ни и на родовете ни. Господи, ти знаеш кои са нашите роднини, близки, роднините на бащите ни, роднините на майките ни, на дедите, на бабите ни. Молиме те, привличай ги към себе си, Господи. Ти говориш на сън, в нощно видение, говориш чрез обстоятелствата, говориш чрез премеждия. Говориш, Господи, привличай ги към себе си и спасявай ги нашите роднини и записвай ги в книгата на живота, Господи, да не горят във вечния огън. Прибавяй ги към спасяващите. Чуй молитвите на майките за децата им, за внучетата им. Молимите, Господи, спасявай ги. Господи, моля те, усуети делата на лукавия за моето момче Венелин. Господи, Венелин е болен в Пирогов. Докторите казват, че е на смъртно легло. Но ето неговата сестра казва, че ти ще кажеш. Твоята дума е последна. И затова те молиме, Господи, за Венелин. Ти си Бог отблизо, ти си Бог и отдалече. И затова сега те молиме, Господи, да простреш Твоята мощна десница над Венелин в Пирогов, да го докоснеш и от Твоята ръка да изтече сила за изцерение. Ако Венелин е вършил окултни грехове или смъртни грехове, дай му дух на покаяние. Дай му дух на покаяние да изповяда греховете си, за да бъде развързан, освободен и изцерен. Молиме те, Господи, за сестра Марта. Ето, даде си чрез брат Христо покаяние. Тя казва, че се е покаяла. Николай се е покаял, майка му се е покаяла. Доколко са се покаяли, аз не знам, Господи, но ти знаеш. И затова те молиме, укроти духа на Николай. Защото го напада нечестив дух. Развържи го и освободи го и пусти го на свобода. Господи, молиме те за сестра Мария, дигнала е кръвното, ние те молиме, нормализирай кръвното й. Благослови брат Иван, Господи, благослови ги, двамата укрепи здравето и силите им. Молиме те за Тервел, Господи, ти знаеш, че е измъчван, но развържи го, освободи го, пусни го на свобода.
И за Йорданката молиме да я свестиш, да я укротиш, да се укроти духа й. Господи и сестра Иванка имат дело в утрешния ден със своята дъщеря. И ние те молиме, Исусе, Сине Давидов, ти да присъстваш, молиме те на това дело. И ти си праведния съдя и праведно и справедливо да отсъдиш. Не допускай, Господи, несправедлив съд, за да не се настроят майка срещу дъщеря или дъщеря срещу майка. Благослови ги и двете и помилвай дъщеря и Господи. Ти знаеш, че тя има нужда от теб. Има проблеми, има много сериозна нужда от теб. Да се докоснеш до нея. Душе святи, душе на истината, молиме те, животворящи души, влез в нейния дом, влез в нейното сърце, влез в нейния ум и очисти ума и сърцето и дома й. И освети ги, Господи. Освети ги със Твоето присъствие. Да настане мир и радост в душата й. Господи, помилвай я. Милост, Господи, и за тия сестри. Кристина. Помилвай и другата Криси на Розалия. Смири се за тия деца. Господи, помилвай ги. Милост за Емилия. Тя се е разбунтувала вчера нещо. Господи, помилвай я. Много е тежко на това семейство Николай и Теменушка. Молим те, Господи, помогни на тия хора. И материално са закъсали, и духовно са закъсали, и физически са закъсали, и той горкия кожа и кости. И той единствения работи за това четиричленно семейство. Молим те и тия управници, Господи, да не ги развъртат насам, натам, виждат, че тия деца са болни, никакви помощи, никакви средства. Господи, смили се за този дом. Помилвай ги, развърши ги, цари ги, Господи. Молим те за тия млади хора, които брат Тодор Патрико предлага, че искат да ходят, да обикалят света. А не си дават сметка, че целият свят лежи в лукавия. Молим те да ги пазиш там, където пътуват. Да ги пазиш и да ги срещнеш с твой чада. И там да те намерят. Те твърдат, че са вярващи. Но нека да познаят истината. Господи, молим те за всички наши сънародници по целия свят, които са се пърснали там да изкарват прехраната си. Пази ги, молиме те, пази ги и помагай им. Ние ти благодарим, че толкова събития станаха, земетресения, наводнения и какви ли не урагани, и няма загинали българи, или ако има някой пострадал, то са единици. И затова и занапред те молиме, Господи, опази България от природни бедствия, от катастрофално земетресение. Опази града ни, опази градовете ни, опази селата ни, опази и нивите, Господи. И те молиме да опазиш нивата на брат Христо от градушка. Труда му, Господи, да бъде благословен и опазен. Молиме те нивите на богатите и нивите на сиромасите и нивите на сираците и на вдовиците, опази ги от градушки, опази ги от наводнения, опази ги от поражия. Господи, моля те за сестра Таня и нейните синове. Смили се на тях, дай пълна победа и пълна промяна в живота им. Запиши имената им,
на небесата и заповядай на Твоите ангели да се опочват около тях и да ги пазят. Моля Те, Господи, смили се за Самуел и благослови го така, както Ти искаш да бъде благословен. Господи, милост за Красимир. Милост за Красимир. Промисли за работа. Дай му подходящата работа. Господи, молим Те за Светослав, за Светлю. Господи, намира се в болницата, от една болница в друга, правят му изследвания. Ако това е демонично нападение, дяволе, да се махаш от нашия брат. В името на Господ Исус Христос, напусни сърцето му. Напусни белия дроб, напусни сърцето му. Махай се от тялото му и отивай там, където Бог ти определил място. Господи, докосни го, изпълни го със сила, със здраве и царение. Исусе, Ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ. Изцели Светослав. Молиме Те, Господи, и за този млад човек. Веселин със 120 лева пенсия. Господи, развържи го, освободи го от бесовете, ето неговата сестра. Казва, трепереме с майка ми, всяка нощ дали нема да ни избие. Господи, развърши го и освободи го, пусни го на свобода и да настане мир, защото и сестра му, и майка му са наши сестри, Господи, запази ги. Молиме Те за Веселка, Господи, майка й се обади с нощи, плаче. Господи, нека бъде не както аз искам, не както майка иска, не както ние искаме, а както Ти искаш, Господи. Тя, майка й, вярва, че е умотана нещо, че е омагьосана. Ако има такова нещо, разруши делата на магьосните. Също Те молим и за Антоанет. Ако има магьосничество около него, разруши делата на магьосните. И освободи тия християни. Господи, лукавия посяга на тях. Да не съсипат живота си. Благослови ги, помилвай ги. Молим Те за Емилия и нейния дом. Помилвай ги, благослови този дом. Мир дай в този дом. Здраве дай на този дом. Молим Те за племеника на сестра Ана. Господи, помилвай го, спаси го и цери го. Господи, слава Тебе. Мило за сестра Полина и цария. Съвършено. Титовидната жлеза. Съвършено здраве и царени и съвършен мир. Също и Симеонка. Съвършено здраве и царение на щитовидната жлеза, чрез силата на изцелението в Исусовото име. Съвършено здраве на Гергана, съвършено здраве на сестра Мара и на нейната дъщеря и внучка. Помилвай ги, благослови ги, разреши проблемите им. Господи, молим Те за Петя, докосни крака й, но най-вече докосни сърцето й. Плесва в сърцето и души святи и изцери духа, душата и тялото. Господи, помилвай ни. Исусе Христе, Сине, помилвай ни. Помилвай ни, спаси ни, благослови ни. В Твоите ръце се оставяме поклон на святото Ти име. Молиме Те на сестра Мария, сина и Зарко, дъщеря и зети. Господи, намира се в опасност. Дай му сили да захвърли водката, за да бъде спасена и живота му, и душата му. Помилвай го, Господи, смили се за Радослав. Слава да бъде името Ти. В Твоите ръце се оставаме. Господи, помилвай ни. И сега всички заедно желаеме да Ти се помолиме, Отче Святи, и правени с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята.
хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Ако има видения, откровения, казвайте. За Майя тази душа. Да. То не е като гърде, като парцелче, като леха, разкопано една мутичка, пак нещо там. Малко такива, знаете, такива мутичка. Тук е така, така е мутика. Копае. Копае, разорано. За сестра Ваня, е тук, пред нея виждаме един бел права лопата, той е справен. Да. Тая лопата, каквото е си тук на плоските. Какво прави? Права лопата, бел. Да, ама какво прави? Стои така. Стои. Трябва да се работи. Трябва да се копа там в дъщеряти, да се копа нещо, да се работи. Ама не слушайте и тя. За щитовидната жлеза ти много изброя там. За кой? За щитовидната жлеза. А, ето ги тук. Изброя много. Виждаме така някъде в дълъчината, така 3-4 метра, една гъба. Ама не мога да видя какво представлява. Доста голема гъба, ама сърнела ли е? Каква е? Що е? А тя не е ли самата лъза като гъба? Тя е във формата на петеруда. Да. Венели. Ивелин. Венелин ли този, който Венелин, Венелин. На смъртно легло? Да, тя сестра му си отиде. Значи виждам един мъж с в малко неугледен вид, като тия бушмените, африканците. С дълга роба, с шапка на главата, тъмна кожа. И с една дълга пръчка държи в ръката, седи, така се е подпрял на пръчката и така го виждам. Да не би, да не би. Нещо друго учение, нещо африканско учение да не е приел. Така, за нивите на богатите и бедните българи. Значи разцъфтяха лалета. А, това е добре. За този човек Веселин ли беше обладание? А, да, Веселин. Брат Христо, ще яде ми домата. Виждам пак такъв един мъж, само че този път е с някакви къси дрехи. Но не същия мъж, де с една зимна шапка, направо си е негър. Така върви и се оглежда. Не знам. Е, има натоварване този човек. Кое? Натоварене, демонично натоварене, да, това нега. Това е някакъв. За Петя, като се моли да бъде изцерена душата, духа и тялото, и виждам човешки крака, може би на младеж или на само краката се виждат, играят с футболна топка, има една игра 21. Така се рита топката 21 пъти, ако издържи. Ами човек, тя да почне да играе на 21, да тръгне работа. Движение е сигурно. Трябва сигурно да спортува, не знам. А? Може би трябва да спортува. Трябва да спортува нещо. Петър, само го допълна. Говори за това, не ли, каза тук, лека, там лека, обаче ти купаеш, аз купаем и не се молим. И като падне на гърбушката, кой ви молим? Ние сме ви молим. Ама аз не знам дали ние с тебе, ако не се молим, и други се молят, бе, брати. Ама, аз затова, дали трябва непрекъснато се върне всяка седмица, защото всяка седмица времето се мини. Ами, ние сме казали, Господи, опази нивите ни от градушка. Градините от градушка.
И от поглъщател, ти много пъти казваш, поглъщател ние не мога да кажем, просто ще трябва да го смъмем. Еми поглъщател. Той е огреби, изявали половината там това вече, посади, пипера го нема, чубрицата нема. Кажи Стайко, Стайко ще кажа. За Самуел най-важното е да се молим Бог да му освободи ума от тези източни религии, защото те правят всички тези неща, които той. За този човек ли? Ема за той. Самуел, за Самуел. А? За Самуел. А, Самуел. Ама и той ли се е заправил с тези източни религии? Да, не, кой го е. Е, той е лоша работа. Не знам много става. Това, това е един от обярване сега. Източните религии не водят по-добро. Я бях една деница с тези източни религии, 12 слонове. Нейният син ги е наредил и тя така се е разболела, че така спи. Така като слон на 4 крака. Така спи. Източни религии, защото вярват, че слоновете, като са с опашката към вратата, ще носят пари и богатства. Такива, нали, ако слона е с главата към вратата, ще изнася. Суеверия. Суеверия, пълни глупости, обаче хората си вярват. Ами да се изправим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. С домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, с народа ни и църквата му в целия свят. От сега и до века. Амин. До събота. Живи и здрави. Може ли брат Петър само една хвилина да кажа? Вие съдете дали ми е от Бога или не. В неделя аз предложих пред нашата църква, които събираме, да направим в неделя, ти първо в събота да направиш съобщение. Има души, които идват тук в събота и които си ходят по техни църкви, ама сигурно има души, които никъде не ходят в неделни ден и просто да идват тук. Да, добре. Защото е думат да. Ама разбира се. Да, разбира се. Да не ходят да чакат чак следващата събота. Да. На добре, ще ги каним, да. Ако мислиш, това е в събутата покажи, като братите ти каза, че може ти да идваш, нали? Некоя неделя, да. А той па да идва събота, да. Нема проблем. Да не си седат, слава на Бога.